Здравейте на всички от Гоце Делчев, Арена Неврокоп. Само след малко тук ще стартираме с Светът на златните момичета в поредния град, е именно националния отбор по художествена гимнастика. Здравейте, чувстваме се много уютно, много добре посрещнати, щастливи от обществеността на Гоце Делчев. Надявам се, че това ще бъде поредното невероятно преживяване за всички нас и за хората от Гоце Делчев. Само да ви кажа, че до Българска федерация художествена гимнастика има изключително много писма и интерес от много общини да гостуваме. Само че да не забравяме, че 2020 година олимпийска и момичета вече се готвят за олимпийските 2020 с новите съчетания. Но до година! Стискайте палци, разбежите и здрави, да се подготвиме както трябва за олимпиадата, не се съмнявайте, тези продукции в различните градове. Невероятно е, много е зареждащо. Това дава много сили, много настроение на момичетата. Самите те го искат много. Тя е много разговарващо с тежкия тренировъчен процес. Така че съм много щастлива и много доволна. Най-вече от това, че хората навсякъде, където искате, бяха много щастливи. Така че очаквайте на следващата година живот и здраве след игрите в Токио. Виждате отзад момичетата за танц, тренират преди техния кастрол тази вечер. А не забравяйте да ни последвате в Instagram и Facebook pass.backstage и в YouTube hashtag backstage. Това е всичко от нас от Гоце Делчев. Аз съм Георги Чубанов. Останете с нас. Очаквайте страхотни снимки от Анна Неткова и клиповете на Жоро, които са уникални. Чао за сега! Чао!